Здравейте, драги приятели! Продължаваме темата за психодрамата с деца и в този брой ще си поговорим с Ева Китанова. Здравей, Ева! Здравей! В миналия брой твоята колежка Анета Калчева ни разказа, ни въведе в това какво е психодрама. Сега ще се радвам ти да ни споделиш малко повече, да ни разкажеш някои конкретни аспекти на психодрамата с деца. И психодрамата всъщност е позната най-вече като един психотерапевтичен метод, като основната му разлика с други психотерапевтични методи е вярването на неговия създател, че има много по-дълбок терапевтичен ефект, когато за проблемите не просто се говори, а когато те се разиграват. Тъй като тогава се използват много повече модалности и освен времето, в което се връщаме по един мислен начин, въвеждаме вече и пространствената перспектива. Като когато човек е объркан в своите мисли, много по-лесно му е да извадим нещата навън на нещо, което наричаме психодраматична сцена. И така човек може, както гледайки един филм, да натисне пауза, да разгледа всеки аспект от това, което се случва. На психодраматичната сцена всичко това може да се случи. И за това всъщност психодрамата е по-позната като групов метод, въпреки че тя може да се използва и в индивидуална консултация. Но групата предлага много повече възможности и може да се използва целият ресурс. Тъй като при психодрамата с възрастни, всъщност всеки член на групата би могъл да влезе в ролята на конкретен аспект от обкръжението на човек, който представя своя проблем. Може да се играят най-различни символи. Човек може да влезе в ролята на цвете, маса, баба, дядо. Използват се много приказки и сънища и въобще абсолютно всичко, което ни хрумне, няма почти никакви ограничения за това. Като разбира се, всичко това се случва по определени правила, няма никакъв хаос. Специалистите, които работят с този метод, са така много добре обучени и всъщност за малко хора извън професионалната общност е известно, че психодрамата всъщност е един от първите терапевтични методи, който се утвърди в България. И има много така стройни програми, различни обучителни институции, които провеждат обучение. Но докато психодрамата с възрастни е така вече с доста традиции, повечето психотерапевти са били обучени първо в този метод. Психодрамата с деца е всъщност нещо много ново, което се провежда като формат на обучение едва от 2012 година. Тоест това е така нещо много новичко и доста различно. И методът запазва своята същност, някои от основните техники, основните принципи, които са всъщност спонтанност и креативност. Якоб Морено или Джейкъб, в зависимост от транскрипцията, е вярвал, че всъщност спонтанността и креативността са два от основните аспекта на всяка здрава и жизнена личност и че всеки човек се ражда с тях. Но така постепенно в израстването, сблъсквайки се с различни ситуации, различни стресови моменти, ограниченията на различни общности, в които човек влиза все по-често в периода на своето израстване, така постепенно губим тези неща. Докато повечето деца са всъщност, те им идват естествено. И психодрамата с деца всъщност използва този естествен подтик на децата да бъдат спонтанни и креативни. Той се вмества там, където децата вече са развили своята символна игра. Не знам дали си спомняш ти на какво си обичал да си играеш като малък, но така повечето деца минават през един период, в който много обичат да влизат в роли на най-различни животни, приказни същества, майки и бащи, герои от филми, какво ли още не. И всъщност нашата роля като специалисти е там да чуем през тези роли, които те избират, каква неизказана потребност стои за това, какво има нужда детето да получи. И всъщност ние там правим своите интервенции, назовавайки с думи нещата, които децата не могат да изразят. Също така, давайки им една защитена среда, в която могат да изпробват нещо ново,
давайки обратна връзка, без тя да е оценъчна, разбира се, но въвеждайки много меки, но твърди рамки там, където трябва, за да могат да се научат как да общуват по един добър начин със своите връзници и да бъдат реално по-подготвени да влязат в следващите групи, които ги очакват в чисто социален аспект. А може ли да така да ни разкажеш някакъв пример реален от психодрама с деца? Ами, психодрама с деца започва първоначално с формирането на групата. Затова нещо, което сме си поставили за цел първоначално, да направим интервюта с всички деца, които ще влязат в групата, защото освен възрастта е важно и какъв опит има детето до момента и също така до какво ниво от развитието на играта е стигнало в своето чисто житейско развитие. Оттам нататък вече нашата идея е да подберем деца, които могат да си бъдат взаимно полезни, така че да може да стане една наистина сплотена група. Другото, което е един от основните принципи на групите, са, че това, което се случва там, е добре да си остане там. Тоест, най-добрият вариант би бил децата, които влизат в психодраматична група, да не се познават помежду си предварително и да не общуват много помежду си извън тези конкретни срещи, защото между тях се пораждат особен тип взаимоотношения. Най-пълноценен би бил процесът, ако водещите на групата са свидетели на всички тези отношения и те са по някакъв начин регулирани от тях. Другото, което е в началото, винаги си поставяме за цел децата първо да се запознаят, създават се правила на групата, които са, разбира се, недостъпен за децата език и те са, не са някакви главоломни правила, но са нещо съвсем така общо от гледна точка на безопасността на децата и спокойната групова работа от рода на, че не се удряме, не се обиждаме и така нататък. Въвеждаме едно основно правило, което е стоп, което ще рече, че във всеки момент, в който детето се чувства по някакъв начин притеснено, застрашено или иска да спре играта, това е начинът, по който може да го направи. И също и водещите, ако видят, че се случва нещо, което не е окей, или искат да въведат нещо, което от реалното ниво, тъй като правим разграничения между реално и символно ниво, може това въведение, което е чисто практическо, да се случи или дори напомняне на правило след този чисто символичен жест, който много подпомага процеса. И вече в рамките на всяка среща децата избират някаква игра, която е символна. Самата тема може да бъде предложена от водещите и в началото се случва така. След това вече играта. Децата могат да изберат всеки отделен път, различна роля, в която да води, да влязат и се конструира постепенно един сценарий, който да бъде разигран, като неговото начало се рамкира така в най-общи линии в самото начало на срещата. След това вече се оставяме на спонтанността и да видим каква игра ще се получи. Съответно, водещите наблюдават, правят своите интервенции там, където е необходимо и се завършва с затваряне на груповия процес, споделяне, прибиране на нещата и ако може по някакъв начин да бъде така обобщен опит от срещата и да се отвори нещо като плавен преход към следващата. Периодично се правят срещи с родители, за да може да се даде обратна връзка какво се случва, какво сме наблюдавали съответно родителите, ако има да споделят някоя важна промяна, която е настъпила при детето или как те виждат неговото развитие. А, добре. А какво, примерно, някаква част от... След като всичко това е подготвено, какво правят децата? Ами, децата нареждат сцената. Има неща, които си носим, които приличат на декор, които помагат на децата да разграничат старта на процеса и съответно неговия край. Ние самите използваме неща, които така помагат за нашето преобразяване, за да могат децата да ни възприемат вече в конкретна роля. Те самите избират
свои защитени места, на които да се ситуират, местата, от които започва самата игра. Те са нещо като техни своеобразни къщи, независимо дали са острови, планети, къщи, дворци, пиратски кораби. Нали? Тук ограничение е само фантазията. След което децата се запознават с съответните роли на другите деца. Една от основните разлики с психодрамата с възрастни е, че всъщност в психодрамата с децата не сменят ролите помежду си, както това е допустимо и дори желателно да се случва при психодрамата с възрастни, тъй като те все още не са стигнали чисто когнитивно и емоционално до това равнище. При тях те могат да изпробват много роли, но това се случва във всяка отделна игра, а не по време на една и съща игра да сменят 15 роли. Те се избират в началото, потапят се в нея, виждат какво могат да извлекат, получават обратните връзки и по време на самата игра, начина по който им реагират другите деца и това, което водещите правят, казват. Така, след което потъват в нещо, което те по никакъв начин не усещат като някаква външна противоестествена намеса, за тях това е игра. Но игра, в която могат да учат, могат да опознаят по-добре себе си, могат да опознаят как техните реакции се отразяват на начина, по който им реагират другите. И всъщност идеята е децата да могат да придобият един добър опит в група, защото, за съжаление, много пъти първият им опит в социалния свят не е бил точно такъв. Могат да изследват свои страхове. А за какви деца е подходяща психодрамата с деца? Може би първото ограничение, което налага, е все пак да се достигнали до тази фаза, в която вече могат да използват символи, могат да си играят на ушки. Като това е по-трудничко за малки деца, да речем, ако детето играе само с купчета, конструктори, пъзали и така няма естествена склонност да хване две играчки и да прави някаква сценка, в която те си говорят. Тогава би му било трудно. Да речем, за част от по-ниско функциониращите аутисти също това е нещо, което е много трудно. Като те биха могли да се научат на това, разбира се, но там това е едно по-голямо предизвикателство и там вече определяща не толкова възрастта, колкото индивидуалното ниво на детето. Също така не е препоръчително да се случва точно в този формат групи, който ние предлагаме. Деца, които са вече така на ръба на пубертета и се чувстват твърде големи, така много над нещата, че да играят такива бебешки игри. Въпреки че много често родителите могат да забележат, че когато децата случва се някаква промяна, някакъв стрес, много пъти, дори за известно време да си изоставили тези игри, щом започнат училище, изискванията, уроците и така нататък, децата са склонни да се връщат пак към тези игри. И много пъти се случва така, че родителите да ограничават този процес, което аз в никакъв случай не препоръчвам да се случва, защото детето има нужда от игра, дори когато е ученик. И играта не е някакъв ниш процес, напротив, тя е най-естествената среда за учене на детето. А родителите какво, с каква мисъл идват при вас? Ами, за съжаление, много често идва смисълта за ремонт. Нали, детето има проблем, водим го, ремонтирате го и си го взимаме, нали, което... Разбира се, че не се случва по този начин. Много пъти детето не е проблема и всъщност психодрамата помага детето да види себе си не като проблема. Проблема някъде навън, нещо, което е контролирано, нещо, с което може да се работи. И всъщност то открива, че трудностите по пътя са нещо, което е много естествено, но далеч не е преодолимо. Още повече, че и детския свят са всички приказки. В общи линии няма приказан герой, който не е преминал през някакви препятствия. Така и в самата психодраматична игра, това, че
детето може да води някаква битка, това, че може нещо да се случи много пъти. И това всъщност е също една от разликите между психодрамата с деца и възрастни. При психодрамата с възрастни членове от групата влизат така в ролята на нещо, каквото и да било то, поставено от човека, за когото се работи в момента, докато при психодрамата с деца самите водещи влизат в роли, нещо, което е по-специфично. Но възрастният, имайки идея какъв е проблема на детето, може да влезе в ролята на човек с проблем, бил той приказно същество, и детето да може да види като огледало своето преживяване, отразено в някой друг и съответно този друг как се справя с него, което от една страна го кара да се чувства не толкова само в това, което преживява, а от друга страна вижда много по-нагледно и по-достъпен за него начин как всъщност би могло да се справи с този проблем. Без размахания пръст и сега направи това. И просто виждайки някой друг как се справя с това. Много по-естествено и не случайно казваме, че децата не слушат това, което им говорим, а гледат това, което правим. Да, а сега на финала на разговора, ти защо, какво те привлече в психодрамата с деца? Защо я правиш и защо би я препоръчала? Ами първо, аз използвах психодрамата върху себе си, като възрастен, тъй като всички терапевти минават първоначално през работа със собствените си преживявания. И така, моята първа среща с психодрамата беше, аз бях като клиент. И аз изпробвах върху себе си, защото човек няма как да работи с други хора, ако преди това не е поработил със себе си. И всъщност, аз видях по какъв начин този метод помогна на мен. И тази спонтанност и креативност, за която толкова се говори, аз винаги съм мислила преди да срещна психодрамата, че спонтанността е нещо, което, да, може би хубаво е, може да се развие, но креативността, човек или е талантлив и креативен, или не. Докато в един момент, когато приключи първата група за психодрама, в която участвах, аз установих, че съм станала по-креативна, като не съм почнала да пиша стихове или нещо такова, но в една проблемна ситуация, ако преди ми бяха хрумвали максимум две възможни решения, в един момент пред мен се разкриваха по 5-6-7 алтернативи, което е нещо прекрасно. И така, психодрамата с деца, ние много си говорим като цяло, че всички проблеми тръгват от детството. Много от терапевтичните школи всъщност се стараят да върнат клиента или пациента към неговото минало, където да отработят някакви травматични преживявания от детството. Всъщност това е една къртовска работа. И при психодрама с деца можем да говорим освен за работа за конкретни проблеми и за така често споменаваната превенция, защото когато се хвана нещо мъничко в зародиш или още преди да се е появило, то се отработва много по-леко, безболезнено, естествено и всъщност може да предотврати много други проблеми, които човек среща като предизвикателство в по-късна възраст. Така че психодрамата е за всеки, който е склонен да се отдаде на това приключение на фантазията. Благодаря, Ева. До нови срещи, драги приятели. Благодарим ви, че гледате Здрав живот. Всичко най-добро.